София. Вече сме в Португалия, Лисабон. С моите родители съм тук за 5 дни, като имахме много големи проблеми при кацането, защото тук духа вятър, който е с над 30 км в час и беше доста турбулентно. Сега ще си хванем един Uber и отиваме към Airbnb-то. Взехме си Bolt от летището с 70% намаление за първо пътуване, като най-изгодният начин е този и най-удобният. Нихме се в Airbnb-то и сега е време за нашия хоум тур. Почваме от антрето, минаваме през хола, където е седнал тата, да е се опънал яко. След това отиваме към спалнята с една баня. Отиваме към моята друга спалня. Така. Като продължим напред, можем да видим хубавата гледка през прозореца. На последния етаж сме на много стара сграда, като няма асансьор. После ще ви покажа и самите стълби. Ето така, минаваме към банята, където трябва да внимаваме да не се удряме в главата, защото е с много интересни чупки. И последното нещо, което ще ви покажа, е кухнята, която е пълно оборудвана, нормално изглежда. Ето така изглежда стълбището с много дървени стъпала, които са трудни за изкачване. Като за първа вечер решихме да хапнем в едно местно, традиционно португалско вкусно ресторанче. Като всичко беше много хубаво, имаше морска храна и можем да дадем 6 от 6. Влог започва денят по стръмните лисабонски улици. Ние сме на един хълм, в момента отиваме към реката и към кулата Белем. И до известния мост Васко да Гама, който е като този в Сан Франциско. В далечината виждате статуята на Исус Христос, която пък прилича на тази в Рио де Жанейро. Следваща спирка от нашата екскурзия е музеят на каляските. Музеят е много интересен, но за жалост сградата по някакъв начин не му отива, но каляските приличат като например от тези в Пепеляска, бибиди-бобиди-бум и се превръщат в това. Вече сме 1755 година.
Нямаше как да пропуснем и музеят на земетресенията в Лисабон. Тук 1755 се случва голямо земетресение. След него идва и цунами, което убива почти всички хора и разрушава целия град. Музеят беше много интерактивен и интересен. Дойде време за обяд и по погрешка седнахме в ресторант, който има звезди Мишлен, не една, не две, а цели 3. И сега ще ви покажа и самата храна. Ако посещавате Лисабон, няма как да пропуснете пастеж де Белем. Това са ето тези малките сладките неща, като самата пекарна, в която сме ние, е от 1837 година. На здраве и с портлайн. Стигнахме и до красивия манастир Джеронимус, който е останал една от малкото сгради след земетресението тук и е наистина уникален. Вече сме пред друго бижу на Лисабон, а именно кулата Белем, която е вътре в реката. Вършваме вечерта с котелче, беричка и грама. Днес решихме да посетим Кашкай. Това е рибарско градче, близо до Лисабон, като сега ще ходим и до най-западната точка на Европа. Решихме да дойдем до най-западната част на Европа, най-западната точка. Виждате фара, виждате силния вятър и долу са скали и океан. Следващата ни спирка е устата на Ада. За обяд решихме да посетим Time Out Market. Това е голям пазар с много различни видове хубава храна. Има и традиционна португалска, има и чуждестранна. Нашето приключение още по-голямо в Лисабон, се качихме на техните традиционни малки трамвайчета, които са жълти и се катерят високо по баирите. Казваме чао на нашия трамвай и отиваме на барче! Давай, мами! Със сигурност мога да кажа, че нощният живот на Лисабон го има и е много добър.
Направих още една мисия. Купих ново патенце, което е сърфист и ще прави компания на Dior the Duck. Това е моята патица, която от 3 години нося в раницата си и никога до сега не съм я махал оттам за късмет. Вече сме будни и започва нашия ден в Лисабон, 4-ти подред, като днес ще ходим до Синтра с влак, за да видим замъците. Качихме се до големия известен замък, не на високо, обаче не завалям на вътре, целите сме мокри, нямаше билети и в крайна сметка решихме да се върнем отново долу в града. Дъждът спря, но излезна много силен студен вятър и сега отиваме да пробваме да разгледаме още един замък. Взехме си джинджа, което е местно питие, сервира се в шоколад и е някакъв вид ликьор. На здраве! Това е гарата. Решихме да се возим на трамвай 28. Ще видим дали се служава. По принцип казва, че е атракция, но за момента сме седяли 25 минути на опашка и още не дошъл нашия ред. Да би след близо час чакане се качихме в прочутия трамвай. Като цяло не си заслужаваше много да се повозим на 28. Ако вие искате, първият ми съвет към вас е да не се качвате от първата спирка, от някои от следващите, за да не чакате на огромната опашка, но иначе на който и друг трамвай да се качите, мисля, че ще усетите същата емоция. Купихме си пастежи, а сега отново се движим в трамвай 28. Отиваме към една много хубава гледка и замъка Сейнт Джордж. Аз съм човек, който кара трамвая, го кара супер агресивно и ни е трудно да се държим прави. Едно от най-хубавите неща е, когато си в някой град, да го погледнеш от високо и да видиш къде си бил. Поне аз го правя във всеки град. Ние в момента сме в замъка и това е най-високата точка на Лисабон. Вече сме на летището и карат абсолютно всички да си сложат багажа там. Аз за това ви си обляках в общинската и блузата, за да съм сигурен, че ще минем.